Едни проблеми на жители на столичен квартал, които решиха да не допускат на територията си и на територията на квартала каруци. По думите им, притежателите на теглените от коне превозни средства замърсяват района и са агресивни към жителите. С подробностите сега включваме Емил Митев. Добро утро, Емо. Добро утро, Тони. Тези групи станаха изключително популярни, в които хора се самоорганизират и правят нещо за квартала или както се вижда за страната си по границата, където също ловят бежанци. Една подобна група е Лагери и приятели. Те се събират във Фейсбук виртуално, за да помагат на квартала си, дали като поправят градинки или освежават или почистват градинките. В съобщение от миналата седмица групата заяви, че ще вземе сериозни мерки срещу каруците, които влизат в квартала. Всяка една каруца, която мине, ще бъде разпрягана. Не се ли притеснявате, че евентуално, ако подходите по този начин, може да срещнете агресия от другата страна? Това не е изключено, обаче ние сме наясно, че агресията поражда агресия и затова ние не сме настроени по този начин. И в крайна сметка ще се бориме до край, за да бъдат забранени изцяло каруците в столицата ни София. Просто те нямат право да се движат тук. Забранено. Полицайите ги подминават. В страницата ни Лагери и приятели във Фейсбук можете да видите всъщност колко много видеа до момента сме направили, свързани с тази тема. Излъчваме ги постоянно се занимаваме вече години. Има и други организации, които от години се занимават. Властимащите си правят оглушки, като... Правили ли сте сигнали? Аз това исках да попитам. Множество сигнали, жалби. Само не сме стигнали тук до подписки, обаче смятаме, че това не е такъв казус, който се заслужава да правим чак подписки. В крайна сметка поемаме в наши ръце. Звъниме на Министерството на вътрешните работи, те постоянно се оправдават. На 112 звъним, постоянно се оправдават. Чакаме ги по 2-3 часа тук да дойдат. Правим им лична забележка. Ние не сме агресори, ние не ги нападаме тия хора. За нас няма значение кой какъв е и от какъв етнос е. За нас е значение те просто да спрат. И не да спрат тук да влизат в лагера, ами да спрат в цялата София. Защото тук това е абсолютно недопустимо за мен това нещо. Цапат, смърдат, оглеждат се тук наляво надясно, движат се по тротуарите, движат се насрещното. Опасни са, тук няма място за този кон. Добре. Господин Апостолов, виждате как са настроени хората, виждате за какво става въпрос. Как реагира общината съвместно с полицията, разбрах? Да, здравейте първо на всички зрители на BTV. Имахме няколко срещи с господата, на срещите присъстваха и представители на СДВР. Бяха отпуснати патрули, които явно не са достатъчни, тъй като не разполагат с кой знае какво количество пеша полицаи, които всъщност, освен да се занимават с каруците, имат и други задължения. Само от началото на годината са написани над 120 акта, като стойността на акта е 500 лева. Друг е въпросът дали се събират или не парите, но аз, откакто съм кмет, съм направил максималния размер на глобата. Момчетата пишат, че писнани от оглушките, които си правите и наричат министрите и кметовете безполезни. Безполезни ли сте? Не смятам, че сме безполезни. Създадена е група, в която участвам аз в Столичен общински съвет, за да намерим начин как да спрем каруците да се движат в София, но имайте предвид, че Столична община не разполага с терен и възможност да гледа конете, които да бъдат конфискувани. Има практики от други градове, които ще се опитаме да приложиме, но всичко изисква време, не може да стане от днес за днес. Ето, чухте кмета, той казва, че не става от днес за днес. Да, те са минали 20 години, откакто се бориме с този проблем, просто вече е време окончателно да бъде намерено решение. Оправдания вече не ни се слушат, скоро почваме с сериозни протести да правиме. Тия протести няма въобще да бъдат само за каруците, каруците са ни най-леката среща. Доколкото ми е ясно, скоро Европейска столица на спорта се очаква София да бъде, да дойдат да видят тук игрищата спортните, в какво състояние се очакваме. В най-скоро време Кореняка игрището, което е да дойде да бъде възстановено до пролета. Ако това нещо не се случи, просто организираме протести, запушваме Борис, тук хиляди хора ще събереме. Европейска столица на спорта, ама много сме далеч от европейска столица. Да дойде някой в квартала да види какво се случва. Разбирам, че принцип темата ни е за каруците, обаче в крайна сметка тук има много проблеми, а нашата група много от години вече се занимава с тях и наистина искаме да ни бъде обърнато внимание.